Чувствали ли сте някога, че ако имате по-добро здраве с повече енергия, животът ви ще потръгне стремително? Искали ли сте да бъдете социален предприемач, постигайки успех, като правите добро? Добри ли сте в споделянето на идеи, които ви вълнуват? Ако сте отговорили с да на някой или на всички тези въпроси, обърнете специално внимание на това, което предстои да откриете. В най-северната ширина, докъдето можете да летите с търговска авиокомпания, на отдалечен остров, разположен в замръзналата пустош на Арктическия кръг, се издига планина. На склона на тази планина е един от най-важните ресурси за бъдещето на човечеството – съоръжение, често наричано трезорът на страшния съд. Въпреки че това може да звучи като сценарий от филм за Джеймс Бонд, тази крепост е съвсем реална. Може би си мислите, че тя е уникална, но не. Всъщност това е една от повече от 1000 подобни инсталации по света. Тези крепости не са построени да защитават световни лидери, военни тайни или ракетни силози, а семена. Тези съоръжения са създадени за да защитят проби от различни сортове семена срещу заплахи като пандемии, природни бедствия или дори ядрено унищожение. Тези предпазни мерки са необходими, тъй като семената са генетичният ключ за защита на глобалната продоволствена сигурност. И те са пробив в храненето, който може да направи квантов скок във вашето здраве. Във всяко семе има профил на фитонутриенти, витамини и минерали, който се превръща в богат на хранителни вещества катализатор, позволявайки на растенията да растат и да ни хранят. Тъй като семената са източника, те съдържат повече хранителни вещества и са 20 до 30 пъти по-мощни от това, в което се превръщат. В САЩ, щата Юта, изследователи от новаторска компания използват това знание, за да създадат удивителен научен пробив, който е бил скрит пред очите ни. Тези учени са първите, които създават хранителни формули, използвайки незамърсени семена вместо растенията, плодовете и зеленчуците, в които израстват. Това доведе до най-мощната продуктова линия от хранителни формули на Земята. Тези продукти с произход от семена са формулирани с най-съвременна патентована технология за постигане на оптимална бионаличност. Те не съдържат нездравословни консерванти или изкуствени подсладители и са най-чистата форма на хранене, която тялото ви може да получи. Има специфични формули за увеличаване на енергията, намаляване на възпалението, подобряване на умствената яснота, подпомагане на силата на имунната система, подобряване подвижността на ставите и много други мощни ползи. Компанията разработва модел за изграждане на социално предприемачество, за да разшири това уелнес движение по целия свят. Ето защо ви е изпратен този видеоклип, който да ви запознае с идеята. Представете си, че се свързвате с някои от най-амбициозните, умни и успешни хора на Земята, докато помагате за развитието на това уелнес движение по света. Заинтригувани ли сте? Свържете се с човека, който е споделил това видео с вас, за да откриете подробности за мисията за осигуряване на по-добро глобално здраве и благоденствие.